сваленото беше. Вземи телефона джоба, Масме. Вземи телефона джоба. Набива към тревите. Ау! Оу! Това е малък. Бърчи! Бърчи! Здравейте! Днес надявам отново сме дошли да търсим кефалите, обаче днес тръгнахме да търсим ново местенце и надявам се да намерим някакво местенце, нали, пак да държи кефал. Да пожелайте ни успех да намерим новото място и да видим дали ще хванем нещо там. Оп! С първото мятане. Опа! С първото мятане отървахме капото. Супер! Нека я пуснем обратно. Беше. Вземи телефона джоба, Масме. Вземи телефона джоба. Набива към тревите. Кефалюга. И аз пусна. Чак да ми качи. Дай грипера, дай грипера. Да. Мали, това ми е един от най-големите. Абе. Ще изчупиш пръчката. Тая малката ли ти удрява първия път? 100 на 100. По дъното, виж. И не ми взе. Къде ми е това? Аз ще фана. Няма как ще фана. Много е лесно. Там да ме фотки, да държи. Малката е латка. Да фана ли силикона? Моля. Чек. Внимавай. Малък пайк.
Да, силикон, искам да покажеш силикона, да го снимам и да му прата да му правя реклама. Силикончето е на кой? Лъткаме. На кой е силикона? Николай Райчев. На Николай Райчев, ръчна изработка. Да. Мали как хубаво си е бодно. Айде, снимай я, откачаме и я пускаме. Какво има направиш? Коя твоята штука? А да, бе. Ти фана штука, аз забравих. Ау! Оу! Той е малък. Пърчи! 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 Откачи се! Откачи се! Карай, аз те ще го пусна. Снимаш. Дай така е. Ауей! Фан. Бял. Брат, костур на тъмчета. Ето да ви покажа блесничката убиец днес. На тази блесничка отдолу дете с червеничко изкарах кефала и изтървах костура, за което супер много ме е яд. Ето да я видите. Еми, това беше клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате клипа. Щавам ви, че утре също ще дойда по реката да пробваме да хванем още някой кефал. Да се опитаме да направим малко по-дълъг клип с повече риби. А ако не, другия път ще хванем. И ще се видим в следващия клип. Чао!